Геле е тук сега. Пред Цеко погледни. Има получка от Ленчо. Може да излезе напред и последно да се накрее. Да, разбирам те. Това е дисики от Ранге. Това е... Сега аз не бързам. Избутвай Цеко гика. Назад, но ниско да върви. Ели? Бирай от ясно вече. Ясно. Това е ясно. Ясно. Не, аз трябва да бирам. Айде нещо тогава. Да, да дигаме. Главите. Супер! Геле, пускай го на белязката. Супер! Слушам ти въпросите. За да мога да го докарам до спинакер гика, трябва да си отпусна шкота, защото няма, иначе ми е много трудно да го сваля. И сега започвам, отпускам малко шкот, изтегнах малко брас. Виждаш ли как го сваля? Ели? Ето там гледай. Виж как е дигнато. За да го докарам до спинакер гика, трябва да му отпускам шкот. Тегля брас и отпускам шкот. Обирай отдясно, обирай. Оп! Така. Отпускай отляво. Аз за това не мога да дърпам. Отпускай отляво. Супер. Пускай. Да, нищо просто. Денчо, качвай.